Загадка в открито море, Пътешествията на Пуаро е сборник с отбрани разследвания, част от пътешествията на един от най-популярните герои в романите на Агата Кристи, Еркио Пуаро. Тук великият детектив разследва заплетени мистерии, изкусни кражби, изобретателни измами и прецизно планирани убийства в истории като тези за трагедията Деларте, приключението на готвачката от Клапам, Корнуолската загадка, кражбата на обликации за 1 милион долара или кражбата на бижута в Гардан Метрополита. Еркио Пуаро присъства в 33 романа и 51 кратки разкази на кралицата на криминалето Агата Кристи. Героят ѝ е от белгийски происход и през 20-те години на 20 век се превръща в беглец заради окупацията на Белгия от Германия. Появява се за първи път в книгата «Аферата в Стайлс», публикувана през 1920 година и за последен в завесата, публикувана само година преди смъртта на Кристи. Но остава заедно със своята авторка като част от класиката в литературната история. А днес имате възможност да се насладите отново на изключителния му детективски нюх и незабравими истории, чрез сборника с най-добрите му разследвания за гадка в открито море пътешествията на Пуаро.